Да ви покажа новите си ногти и да ви покажа новия си кафяв цвят на косата, но червена съм. Хайде да разгледаме какво сме си купили и през тази седмица и да ви дам малко идеи за това какво може да си сготвите. Защото тук що получих поредното съобщение за изключително високи температури, но все пак ние трябва да си измислим и нещо, което да хапваме през това време, което да бъде достатъчно леко, вкусно и съответно подходящо за този сезон. Ето това е пазарът, който сме направили в хладилника от миналата седмица. Имам останала риба, малко пилешко месо, някакви ябълки, малко плодове и зеленчуци като цяло. Така че това е всичко, което ми беше свършило и се наложи да добавя. Със сигурност тази седмица ще ядем варени яйца и не само. Ще си правя тостове с варени яйца и авокадо, което обожавам, така че силно препоръчвам да пробвате. Друго нещо, което може да обядвате е майонеза Light, която не е чак толкова здравословна, но все пак аз лично си я миксирам с консерва рибатон и си я слагам в тортила и е страхотно. Разбира се, че съм си взела кисело мляко, защото с него ще правим таратор. Аз правя таратор вече всеки ден вкъщи, понеже наистина е много горещо. Морковите съм ги взела, за да може с тях да си направя салата от ябълка, морков, лимон и мед, която е много засищаща, много лятна, много свежа и много хубава, така че препоръчвам да я пробвате. Взела съм си краставици за таратора и също съм си взела краставица и домат, защото тя ги правя на салата, но аз не обичам да добавям лук и всякакви други такива неща, олио, оцет и си слагам просто ето тази глазура върху тях. Получава се много свежо, много различно като вкус, така че определено препоръчвам да пробвате. За закуски и други варианти имаме банани и нектарини, като два са начините, по които ги ям, или ги слагам в пълнозърнести палачинки, които ще си правя за закуска през тази седмица, или просто ги ям с скир, ако има скир ванилия, още по-добре. За снакове разполагаме с Zero Sugar, едни барчета, ако много ми се яде нещо сладко, и грейпфрути, което е супер подходящо за лятото, защото просто ви става много свежо от тях. Разбира се, взела съм си някакви салфетки, ако някой го интересува и си търси някакви хубави, ето ви. Тези са си нарязани, направени, така че да могат да влязат в салфетник. В същото време са изключително дебели. Даже понякога разделям една салфетка на две, защото е прекалено дебела. Следващото нещо е кухненска хартия, нищо интересно, взела съм каквото има в магазина. Едно Sweetly Ultra, това е единственият подсладител, който имам вкъщи и всъщност единственото нещо под форма на захар, с което разполагам, или поне това, което използвам на ежедневна база. Продължаваме с лимони. Липсваха ми няколко, така че съм си взела всяка сутрин за свежест се пие по една чаша вода с лимон задължително вкъщи. Съответно ябълка, която ще използвам също, за да си направя с скир или за да добавя към салатата с морковите, но определено не препоръчвам да правите салатата с такава зелена ябълка. По-скоро, ако искате наистина да ви е вкусно, направете си с сладка жълта ябълка. Продължаваме с хартия за печене и фолио, нещо, което се харчи в промишлени количества от дома, защото всичко се готви с тях. Кайма смес съм си взела този път, нямаше чиста телешка, за съжаление. С нея мога да си направя много различни неща, а именно печен сладък картоф с кайма на фурна тип мусака. Едно от нещата, които не са толкова тежки, а още по-леко, ако искам да ми бъде на корема, тогава просто мога да си напълня тиквичките с въпросната кайма. Имам видеа по темата, показвала съм как се прави в един от последните влогове, така че ако ви е интересно, отидете да видите. Продължаваме с един соев сос, мой грях, който не мога да се откажа от него. Използвам го, когато правя пилешко. Тук отзад има 1 кг пиле, като него мисля да си направя просто гриловано на скарата. Или, например, мога да си го направя, да речем, с може би някакво брашно, което може би ще е една идея по-тежко, но мога да си направя шницели. Него мога да използвам, за да сложа на тигани и след това да си направя някакъв бургер, някаква тортила или нещо такова. Със сигурност пилешкото винаги се използва. И последното нещо, което съм си взела, са едни мокри кърпи. За жалост, част от нещата, които ми трябваха, ги нямаше в магазина. Поради тази причина по-късно ще отидем да ги вземем от друго място, така или иначе, но горе-долу ето това са нещата, които ми трябват, за да мога спокойно да оцелея една седмица. Все пак да не забравяме, че в хладилника разполагам с някакви неща. Основният пазар по принцип изглежда една идея по-голям, ако трябва да презареждам всичко, от рода на зехтин, ориз, подправки и така нататък. Но горе-долу това са ми основните продукти, които аз купувам всяка
седмица, за да може да си презареждам, дори нещо да ми е на свършване и все още да имам малко останало от него, си купувам. За мен това е единствения начин, по който не тичам на магазина всеки ден. Винаги имам нещо в хладилника и в фризера и винаги мога да си изготвя нещо набързо. Мога да си прибера продуктите, обаче се оказва, че трябва да си пренаредя хладилника и не знам вие колко често си миете или нареждате хладилниците, но ако аз не го правя, всяка божа седмица се превръща в ето този хаос и просто имам чувство, че не мога да прибера нищо никъде. Та нека горе-долу да разгледаме какво има в него. Тук се намира халва, която си купувам. Много рядко я ям, но когато ми се яде нещо сладко. Ето тук се намират едни като корабийки, сладки, които съм си направила по една нова рецепта. Вътре има оризовки, форми, фъстъчено масло. Знам, че изглеждат малко странно, но ви обещавам, че са много вкусни. Останала ми е една кутия с ориз, която сега ще трябва вече да изхвърля. Ето майонезата. Аз не се притеснявам да ям майонеза, просто защото си слагам по-малко от една лъжица и една майонеза ми стига за 10 пъти. Множество бутилки с вода, които са абсолютно навсякъде, кани с вода и яйца, винаги в излишък трябва да има. Малко сосове, които между другото аз не използвам на ежедневна база, но ако ме питате кои са ми любимите, ето това ми е любимия сос за салати, Цезар, страхотен е. А този American Burger го намерих наскоро в магазина и просто исках да си направя бургери, за които всъщност мога да ви кача рецепта. Оказа се, че е много хубав, специално за бургери, така че препоръчвам да пробвате. Та тук се ми стоят сосовете. Продължаваме с някакви ядени и недоядени неща от рода на едни картофи. Този път си направих обикновени картофи с кайма. Изглеждат гадно, затова ги преместваме, но наистина са много хубави. Тук има единствено картоф, кайма, малко подправки и домати на купчета и станаха страхотно, но сега ще си ги направя с сладък картоф. Тортила, ето това е тортилата, която аз купувам, пълнозърнеста, но аз тази седмица съм изяла само една от нея. И ето го и хаоса в шкафчето ми с плодове и зеленчуци. Виждате, че имам останали някакви неща, но някои от тях определено са за изхвърляне, като тези моркови, така че сега ще пренаредим, почистим, нагласим и след малко ще ви покажа как изглежда подредения хаос в моя дом. 20 минути по-късно, готови сме. Плодът е изчистен, хладилникът е подреден. Нека ви покажа. Не, че изглежда кой знае как и не, че е кой знае какво, но всеки случай е малко по-добре. Яйцата са си на мястото, отгоре имаме останали по-стари и млечни някакви продукти. Рафт за води, защото имам да прибирам още. Тук остана тортилата. Това са ми нови продукти, които използвам изключително рядко. И най-важният ми шкаф, който беше толкова мръсен, че не мога да повярвам, каза една седмица се цапа толкова много и постоянно се налага да го преподреждам. Всичкото ми месо е във фризера, там няма да отварям да ви показвам, защото много хора не искат да виждат това нещо на камера, така че продължаваме нататък с деня. И говорейки за храна, време е да ви покажа и моята бърза лятна рецепта за мусака, която аз правя с тиквички и картофи в комбинация, за да ми е една идея по-леко. Като ето тук на екрана в момента виждате продуктите, от които се нуждаем, а именно кайма, каквато вие решите, тиквички, лука, гъби, картоф, домат на купчета или обикновен домат или доматено пюре, каквото искате вие, и чесън. Като на първо място това, което правим, е да поставим каймата в тиган с цел малко да я запържим с зехтин, което не е много полезно, но пък на мен ми харесва повече така. Междувременно си нарязваме всички останали продукти на малки купчета. Междувременно каймата се доизпържва, като към нея се добавя чесънът, подправки, сол на вкус, както вие решите, и накрая се слагат доматите, било то сурови от консерва, пюрето или каквото и да е. Намаляте и след 1-2 минутки изключвате, като цялата тази смес от тигана ще прибавим към тавата с вече нарязаните ни продукти. Единственото, което слагам вътре, е малко вода и слагам фолио, пускам да се пече. Междувременно се възползвам от това да си направя заливката за мусаката, като за заливката ми трябват само 3 неща: брашно, яйца и кисело мляко, които смесвам. Докато мусаката ми стане готова, изваждаме от печката след около 45 минути, отвиваме фолиото внимателно, разбъркваме и връщаме мусаката във фурната, като идеята е този път вече да я запечем. Когато реша, че е готова, в крайна сметка просто изсипвам равномерно заливката отгоре и оставям да се изпече, докато в крайна сметка на мен ми харесва. Аз лично предпочитам да е по-препечена, така че я задържам горе-долу около 15 минути. Накрая, ето това е финалният резултат. Мусаката е готова. Аз я нарязвам на квадратчета, а вие както ви харесва. И ви обещавам, че със сигурност се получава много вкусно. Благодарение на тиквичките става една идея по-водна, така че внимавайте да не добавите прекалено много тиквички и прекалено
евентуално вода, ако трябва да ви дам един съвет, но със сигурност е едно ястие, което може да си хапвате в продължение на седмицата за обяд или вечеря. Не е много тежко, но не е едно от най-леките, така че останалите ви хранения трябва да бъдат съобразени и съответно може би да бъдат една идея по-леки. И докато сме на темата с чистенето и готвенето, тъй като все още съм в кухнята, счупих си пресата за чесън и сега се възползвам да ви покажа новата ми преса за чесън. Ако някой изобщо го интересува и някога се е чудил каква да си купи, силно препоръчвам ето тази на Брило. Горе-долу цената й е около 7 лева и аз лично си я закупих от магазин Холмакс в Пловдив. Най-вероятно я има и в Практис. Практикер мисля, че съм я виждала. Аз имах друга такава, но се счупи, защото беше на много време. Искам да ви кажа, че е изключително здрава, много удобна, използвала съм я години наред, затова сега си търсех същата. Наистина много ми харесва. Първо като дизайн, защото аз някак си държа нещата, които използвам в кухнята, да ми и харесват отделно от всичко. И също така да е много здрава и да може да си върши работата като хората. И тъй като съм имала много гадни преси за чесън, в крайна сметка реших да си взема тази. И докато бях в Холмакс, реших да си сменя и сушилника за дрехи, който е на балкона. Така че сега ще изляза да ви покажа какво си купих. Ето го и въпросния сушилник за дрехи. Изобщо не съм доволна от начина, по който се отваря, защото тук има едно като релса, което се движи и съответно по този начин се затваря и отваря. Но съгласете се, за цената си от 30 лева, нарочно държах да е в един тъмно сив, даже да не кажа черен цвят, за да може малко повече да си отива на балкона ми. Хареса ми, удобен е, от Балмакс е закупен, препоръчвам го, но със сигурност не очаквайте кой знае какво от него, защото си е просто един обикновен сушилник за дрехи и със сигурност във времето и той ще се счупи. Ето тук пръчките ми се чупят на мен. Предполагам, че ще се случи същото и с този, рано или късно, но за момента мога да кажа, че съм доволна и ми върши работа. Е време да ви оставям, защото ето къде са дрехите ми. Време е да чистим, като това, което ще правим днес е поддръжка на дома. Аз съм изчистила всичко, прах, измила съм чиниите, кухнята, видяхте, напазарувахме, подредихме хладилника. Време е да оправим тези дрехи и да пуснем прахосмокачка и моп. И говорейки за прахосмокачка, скоро ще трябва да изберем някаква нова, било то прахосмокачка робот или вертикална такава, защото ми писна от моите обикновени прахосмокачка и моп, които отдавна не вършат работата си както ми се иска. Така че, ако имате съвети за нещо подобно, оставайте в коментарите и скоро ще изберем и тестваме някоя заедно. Спалнята е готова, оставям да изсъхне и слагам килимчетата. Обожавам колко е чисто, лъскаво и колко хубаво ухае. Някои хора лукса ги успокоява, мен май чистотата ме успокоява. Полът и кухнята също са готови, банята е изчистена, подовете, стените и фугите също. И целият апартамент е напарфюмиран с всякакви всевъзможни ароматизатори, така че с това слагаме край на чистенето и поддръжката на апартамента за днес. Тази вечер ми е изключително изморено, така че реших да си спретна нещо бързо. Това, което виждате в момента е пюре от сладък картоф, което аз реших да вкуся само единствено с индийско орехче. А в тази купа се намира и вечерята ми, като имах малко останало свинско бонфиле, което реших да направя с сос от гъби. Направих гъбен сос с помощта само на вода и брашно, като леко сварих гъбите, прибавих към бонфилето, което предварително бях сложила за малко в печката. Ето го и крайния резултат. Храната беше много вкусна, заслужава си да пробвате. Здравейте, мили мои, и във втори ден от влога. За съжаление, днес ми беше изключително лошо и трябваше да работя цял ден, така че не съм се включвала и не съм ви снимала нищо. Но след обяда, когато малко реших да спре да ме боли главата, си направих нещо за хапване и се включвам единствено да ви го покажа. Таратор, който ви показвам през цялото лято как си правя, така че ето, сега съм си направила поредния, като за него няма да говорим много, защото вече знаете как. Направих си картофена салата от обикновени картофи, защото снощи в последните кадри, които сте видяли, ядохме пюре от сладък картоф, днес от обикновен, като това си е традиционна картофена салата с подправки, с лук и с обикновени картофи. Надявам се да се е получила добре. Вчера правихме свинско, всъщност, с гъбен сос и понеже изключително много ми хареса, днес реших да направя втори тур. В същата такава стъклена тенджера реших да направя пилешко. Имах пилешки бутчета, пържола от бут, и към тях направих отново такъв сос гъбен, който всъщност се прави изключително лесно, просто от брашно и вода. Слагате да заварят гъбите, добавяте соса и готово. През това време аз сложих в тази стъклена тенджера месото с подправки и малко вода и след това добавих и сос, като махнах капака на тенджерата, за да може да се запече. Ето го и финалния резултат. Тази храна ще ми стигне поне за няколко дни, така че сега отивам да вечерям и да си легна, защото още се чувствам като сякаш имам махмурлук.
откакто спря да ме боли главата, се чувствам още по-зле от преди това, когато ме болеше. Но поне успях да сготвя, успях да изпера, също успях да работя изключително много днес. Така че е време за вечеря и за почивка, а с вас ще се видим само след секунда. Ден трети от влога. Мълчание в продължение на 3 секунди, за да увековечим този момент заедно. Да, червена съм. Днес не ми остана време да ви взема на фризьор. Ходих на фризьор сутринта и трябваше да се прибера и да ви снимам едни нови неща, които съм си купила като част от влога, да ви покажа новите си ногти и да ви покажа новия си кафяв цвят на косата, но червена съм. Пускам ви кадри, за да видите за какво ви говоря. През това време да ви разкажа какво се обърка. Отидох на фризьор сутринта и си бях харесала един цвят на косата, който ще ви остава на екрана да видите. Не знам според вас какъв е този цвят, но според мен е кафяво, в което има по-златни, медени и леко червеникави оттенъци. Като това беше цвета, който исках да ми се направи, но тъй като моята основа вече беше доста светло кафяво, което ние надграждахме месеци наред. Аз исках да стане просто една идея по-златно, по-меко, по-топло, по-лятно и в същото време тук-там да има някой червен оттенък. Ето го и резултата. Косата ми хвана толкова безумно много от червеното, че сега съм червена и не знам какво да правя. Трябва да хода на работа. В 3:30 имам записан час и не знам как да се появя. Утре съм на работа цял ден, пред хора. В четвъртък съм на кинезитерапевт. Не знам какво да правя. Не искам да ходя червена. Това просто не ми отива. И вие в момента аз съм затворила навсякъде, за да не ви се отразява светлината. Вие дори не може да си представите колко е червено. Много по-червено, отколкото се вижда на камерата. На живо е много червено, точно както на кадрите, които ви оставих. Не мога да повярвам, това си е ярко червен цвят. Не мога да повярвам, не мога да се възприема. Виждам си тук отстрани бритона и всичко. Виждам го колко е червено, навеждам се, поглеждам го и ме хваща страх. Просто защото това не е моят цвят. Не ми харесва, не се възприемам. Много се извинявам, че трябва да ме гледате по този начин в продължение на поне 1 месец. Аз имам и други опасения. Опасенията са ми, че когато отида другия месец да се направя кафява отново, чисто, кафяво, без оттенъци, без абсолютно нищо, притеснението ми е, че след това червено ще продължи да избива отдолу, като ми пада боята. Дори не знам сега, като се изкъпя 5 пъти, какво ще се случи, какъв цвят ще ми бъде косата. Подозирам, че ще стане ярко червена, ярко оранжева. След това ще бъде ужасна, докато отида следващия месец да се боядисам непосредствено преди кръщене, на което съм поканена. Не знам какво ще правя, наистина ви казвам. Това е ужасно. На всичкото отгоре за кръщенето съм си купила зелена рокля. Ама като ви казвам зелено, ей такова зелено. Сега си ме представете с такова зелено на косата, на роклята, да, всъщност то може и на косата, да е колко по-зле може да бъде. С такова зелено на роклята и с такава червена коса. Направо не знам какво се случи. Наистина нещо се обърка. Смисъл, цвета като цвят е много красив. Аз съм виждала майка ми, тя е била червена едно време. Виждала съм я ярко червено като светофари, всякакви други нюанси на червеното, им чувство, че и такава е била буквално, но просто на някои хора им отива, на мен не. Аз съм преподавател, професията ми не го позволява под някаква форма, поне в главата ми. Сигурно има някакъв проблем в главата ми, признавам си. Може би вие не го намирате за кой знае какъв проблем, но на мен нито личността ми, нито същността ми, нито гардероба ми, нито професията ми, нито самата аз бяхме готови за това. Просто отидох като всеки друг месец на фризьор да си поднова кафявото и за пореден път да му направим някакъв оттенък. Обичайно му правим някакъв такъв пепелив оттенък или по-рус, или по-светъл, или по-меден. Не знам, нямам думи. Цветът наистина е много красив. Признавам си, получи се повече от перфектен цвят. Но че изобщо не ми отива, не знам как да го обясня. С други думи. Кажете си мнението в коментарите. Какво ще кажете? Хубава ли съм с червена коса? Гледайте си ме сега. Мислех си, че даже се чудех как да не снимам видеа в продължение на този 1 месец, за да не ме види никой. Но то просто не е възможно 1 месец да не качвам нищо.
Секунда, някой ме търси. Връщам се една консултация по-късно, слава богу по телефона, измъкнах се, никой не ме е видял до сега. Последното, което ви казах е, че си мисля изобщо да не снимам видео в продължение на един месец, но просто няма как. В крайна сметка много пъти съм казвала, че ние тук не си споделяме само хубавите мигове заедно, а и лошите. В крайна сметка това, което ви говоря във влоговете и изобщо във видеята, го смятам за много по-полезно от цвета на косата ми. Така че няма да си позволя да ви оставя в продължение на един месец, заради това, че аз имам червена коса, защото просто би било абсурдно. Макар че не ми се иска да си качвам видеа такава, но както и да е. Хайде сега да ви покажа, абстрахирайте се, моля ви по някакъв начин, да ви покажа всъщност за какво сме се събрали днес в тази част от влога. Искам да ви нахваля два продукта от Lidl. Така, единия, не съм сигурна дали искам все още да го хваля, защото не съм го отваряла и не съм го пробвала, но продават сапунени перли в Lidl, 2 в 1 ароматна панделка с сапунени перли, боди фрут салат, плодова салата за жадна кожа с аромат на манго и нещо друго. Ето как изглежда, ето я марката, не знам каква е цената обаче на това нещо, защото нищо не си спомням. Начинът, по който се работи с това нещо, е да намокрите цялата панделка, след това да пише разпенете, в смисъл да направите пяна, като я втривате, използвайте върху тялото, изплъхнете и окачете да изсъхне. Хайде сега да отворим, защото аз още не съм я отваряла, но ви казвам, че ми харесва, защото ми харесва на аромат как е. Много хубаво мириш това, наистина. Оле, аз не харесвам тези гъби за баня, аз имам една друга, която си използвам и постоянно си купувам от нея, когато се съсипе, но ето как изглеждат тези сапунени перли. Това ще го тестваме и ще ви кажа до края на този влог дали съм доволна. Още днес ще го пробвам, защото ми е много интересно и мирише много хубаво. Иначе и то е зелено. Не знам, зеленото и червеното ме преследват, хора, наистина. Не знам какво се случва. Купих си зелен кейс за телефона, купих си зелена кришка за часовника, купих си зелен кейс за слушалките, след това си купих зелена рокля, сега отидох и си купих зелена панделка и ви направиха червена коса. Това е потресаващо, но както и да е. Това не се мирише много хубаво, препоръчвам да го пробвате, предполагам, че няма да е нещо особено, но наистина ми харесва. И другото нещо, което беше нов продукт в Lidl е ето това. Хидратиращ крем за тяло до 48 часа за свежа изкусителна кожа с хиалуронова киселина и екстракти от диня. Ето как изглежда той, червен, точно толкова колкото и аз. И както и да е. Това мирише много хубаво, точно на диня, с помпа е, малко трудно се отваряше. Ето го като консистенция, да го видите как изглежда. Не е много някакси гъст продукта, както виждате вече се разтича по ръката ми, но е много хубав. Уха е страхотно, разнася се изключително лесно, както може да видите, не оставя абсолютно никакъв филм, нищо лепкаво, абсолютно нищо когато изсъхне, но наистина ми изглежда като един много хидратиращ продукт и на мен много ми харесва. По принцип си използвам тези на The Body Shop, признавам си, харесвам си ги повече, но съм си го сложила в банята и минавайки оттам, докато си мия ръцете, каквото и да правя, постоянно и така по-малко си нанасям, било то на ръцете, на краката, където и да е. Така за ежедневно ми се струва добре, защото цената му не е толкова висока, колкото на другите продукти. Както и да е. Време е да ви оставям сега, защото аз трябва да ходя на работа. Размести ми се графика брутално. Съответно, трябва да отида днес в 3:30 да отворя офиса, за моя жалост, при положение, че колежката ми е там, ще се засечем, дано не си засечем и клиентите, малко ми се объркаха нещата, но няма значение. За жалост от началото на този влог всъщност вие не сте ме виждали с тази коса и си мислех в края на влога просто да запиша едно начало, за да ви поздравя за добре дошли, но това сега не е възможно, защото искам да ви се покажа просто в тази част на влога с новата ми прическа. Коментирайте я и аз ви оставям, защото наистина имам работа за вършене. С вас ще се видим малко по-късно. Включвам се малко по-късно, посвърших някои неща вкъщи. Скоро е време да отивам на работа. И преди това ми се иска да завършим този влог, защото май ще успея да го кача още тази седмица, което по принцип е в разрез с плановете ми, но пък те така или иначе обичайно изглежда се променят, както и да е. Исках да ви покажа ногтите, които си направих, защото
на повода, на който съм поканена. Сега ще ви донеса да ви покажа роклите, всъщност, които съм си взела за тези въпросни поводи, които предстоят. Трябваше да си направя ногти и както с косата, този месец май нищо не ми върви. Ето това са ногтите, които си направих. Мисля, че имам кадри, които мога да ви оставя, по-хубаво да ги видите. Но ако може да се види на камерата, те по принцип са едни такива бледи, бели почти, такива перлени. И на тях има едни зелени и розови точки, но за жалост тези ногти ми трябваха за кръщенето, на което съм канала на края на август, а аз без да искам си ги направих сега, когато те не ми трябват. Трябваше да ми отиват на въпросната зелена рокля, за която ви говоря в този влог, но и това успяхме да объркаме. Така че този месец всичко е out of control, извън контрол. Първо, косата не ми е като хората, сега и ногтите не са ми като хората, но няма значение. Отивам да донеса роклите, да ви ги покажа и да видим всъщност в следващия влог, може би, как съм успяла да ги накарам да изглеждат добре, имайки предвид това, което си причиних и начина, по който изглеждам. Така, ето това е първата рокля. Ето така изглежда и тя. Ако вече съм си направила снимка, ще ви оставя. Ако не, ще е по-нататък. В следващите влогове ще видите. Отдолу има нещо като... как се нарича това? Като сатен, което е бежово и непрозрачно. Изобщо не прозира роклята, доста дебел плат. Отгоре има ето това, което е абсолютно прозрачно, за да може цветята и листенцата да се виждат. Разкроена и между другото си стои така разкроено, когато я сложите на себе си. Не пада така някакси по тялото. Напротив, така си я кроили и се решили, че тя си стои и така леко разкроено, което е страхотно. Аз имам проблем с горната част. Първо, не знам дали забелязвате, че горната част е една идея по-тъмна от долната част. Това е малко по-цвят шампанско, докато това е малко повече цвят пудра. Ето отблизо 100% може да видите разликата. Второ, на мен ми е голяма. Не мога да се прославя с голям бюст и това е големия ми проблем, защото в случая, когато облека, ето тук малко ми се отваря. И не точно ми харесва как стои. През рамките могат да бъдат свалени, могат да бъдат сложени. Аз само съм я купила и съм я пробвала и да ви кажа честно, май даже няма да я обличам на този повод. Колкото повече я слагам пъти, за да я пробвам, толкова пъти, вече 2 пъти я слагах само да я пробвам. Тук има иначе един курсет, отзад си е с цик, наистина много ми харесва, но се чуя дали да ни я продам някъде по групите на някакво момиче, което има една идея по-голям бюст от моя и може съответно да се побере в нея. Но по принцип това ми е роклята за първия повод. Ако реша да не я облека, имам алтернативен вариант. Разбира се, ще си облека нещо друго. Имам подобна на Юнона, която се ми става на бюста специално и съответно ми стои една идея по-добре. Но тази рокличка иначе много ми харесва. Не знам, кажете си мнението, харесва ли ви, не ви ли харесва. Аз мислех да я нося с бежови сандали в същия цвят като ето това, пудра. Такава и чанта си взех също, но май няма да стане. Следващата рокля е много сладка и принцеска. Аз и с нея имам проблем, ще ви обясня какъв, но като за начало ето това е рокличката. Не си спомням цената на тези рокли. Майче и двете бяха по 60 лева, за тази цена нищо не съм дала. Все пак нещо съм взела. Тази също е непрозрачна. Отдолу си имат, сега тук ми е малко трудно да ви покажа вече на тази, но тя също си има такова от сатен ли... Да, мисля, че сатен е това. Както и да е, има си такава подплата, за да не прозира. Отдолу тук имате 2 слоя, като този първия на мен би ми бил абсолютно достатъчен, даже не ми се иска да има този горния, за да може така да си пада свободно, ето виждате, но за съжаление са и пришили още един, поне според мен за съжаление, за да я направят да стои ето по този начин. Отдолу това нещо е супер твърдо, не знам как се нарича, извинявам се предварително, но то си е направено да стои ето така разкроено. Много ми харесва, отзад е с връзки. Много интересен гръб има роклята. Ето така завръзвате, за да може да се регулира за по-широк гръб, за по-тесен. Отново ми е голяма на бюста, но този път една идея по-добре, честно казано. Има подплънки, малки, така че, спрямо гърба мисля, че може да се регулира. Аз много исках да имам зелена рокля, тази много ми харесва, но ми стои майче една идея по-зле от черната, поради причината, че това, което е разкроеното надолу, стои май много разкроено и започвам в някакъв момент да приличам на онези малките деца, на които им обличат тези роклички, които са супер разкроени настрани. Може би, ако има нещо да не ми харесва, това е. Сега не мога да се представя и с тази коса, не мога и да се видя до камерата, май не е много добре, но както и да е, аз съм на фризьор непосредствено преди повода, на който трябва да обличам всъщност тази рокля.
Така че силно се надявам да ми оправят цвета на косата, защото май въобще не си ходи. Но кажете си мнението за самите рокли. Смятам, че за цената, за която съм ги купила по 50-60 лева, са страхотен вариант. Видях, че много момичета във Facebook по разни групи, на които всъщност вече съм член, си препродават, купуват, подаряват и не знам си какво, или просто пробват, ако не им хареса, препродават или носят поведнъж и продават по повод, да речем, някакви такива рокли. Така че това ми струва като една много добра алтернатива, понеже, например, ето роклите на Юнона, да речем, или всякакви други такива, без значение от марка, от каквото искате, доста скъпи са станали. Горе-долу аз си намирах една рокля за между 150 и 200 лева. Пък, примерно, в случая на мен ми трябват 3, от които аз вече имам 2. Ако си купя 3 рокли за по 200 лева, които аз ще сложа наистина само веднъж, ще стоя с тях 2 часа ще се прибера или 5 часа ще се прибера, абсолютно нищо няма да им правя, освен просто да я сложа на себе си, да седна и после да стана да си тръгна. Така че смятам, че това са едни много добри алтернативни варианти. Ако искате, членувайте в тези групи, разбира се, нямам нищо общо с тях, нито каквото иде. Просто ми направи впечатление, че там има такива, разглеждах страшно много и нещата си пристигат точно такива каквито са. Господ знае откъде ги взимат и откъде не, но ще се разпитам и ще разуча. И последното нещо преди края на влога, намираме се в абсурдна ситуация, в която ние сме в моята кухня, тук има рокли и какво ли още не, но нямам нерви просто днеска. Емоциите ми дойдоха в повече. Та да ви кажа, че започнах да ходя на кинезитерапевт след прегледа ми в София. Когато ми казаха, че трябва да се оперирам, реших да се прибера и преди да се оперирам, да отида на кинезитерапевт, да видим какво ще стане. Дали са ми някакви упражнения да правя ги, не ми помага. Сега в четвъртък отново ще ходя да видим какво ще се случи всъщност. И междувременно си намерих татуист, което малко ме притесни, защото трябва да си оправям татуировката на гърба. Аз не знам дали вие знаете, че имам татуировка. Обичайно тя не ми се вижда, но ето сега, ако може да я видите, ето така изглежда. И всъщност тя вече е преправена веднъж, защото за моя жалост съм си я правила, когато бях на 13. Съответно, когато станах, мисля, че на 17-18 или колко там, тя беше направена много нескопосано, наистина много нескопосано. Та отидох при едно друго момче да я пооправи, но ми се струва, че и тогава не се получи като хората и поради тази причина сега е, за моя жалост, третия път, в който трябва да ходя да оправям. Вече съм си харесала модел. На тези години смятам, че е много по-възможно да си харесате модел и да си направите подобно нещо. Аз сега, да си призная, не искам татуировка и по принцип не искам да си пипам тази татуировка, но тя просто трябва да бъде оправена. Аз по принцип си правя татуировки, когато те означават нещо за мен, когато са нещо значимо, важно и така нататък, защото все пак това е нещо, което остава на вашето тяло за цял живот. Но в случая просто нямам избор, нямам идея за нещо, което да е смислено и аз да мога да си направя там, но затова пък реших просто да намеря една татуистка или някое тато студио, в което просто да направим нещо красиво. За моя жалост обаче тази татуировка ще стане доста голяма, тя трябва да стигне ето тук, до рамото, до ръката, тук отпред малко, просто няма начин, малко се притеснявам, защото аз имам и от тази страна и като станат от едната, от другата, как ли ще изглежда, не знам, но опитах се да се свържа с тази татуистка, която съм си намерила в Пловдив, за която всъщност получих изключително много добри отзиви, но за съжаление тя 3 дни вече не ми отговаря. Ще изчакам още 2-3 дни, търпеливо. После ще се опитам да се обадя, за да се свържа лично по телефона, понеже писах и на вайбъра на жената, но наистина все още не отговаря. Разбирам, че е лято, сезона на почивки и така нататък. Не ми се иска да я притеснявам с някакви звъненета, ще изчакам, не е проблем. Ще чакам 2-3 дни, но повече от това не мога да чакам, защото аз съм ограничена в своето собствено време, тъй като искам да си оправя този проблем преди да започне учебната година, понеже тогава ще съм супер заета. Не знам изобщо как ще се случват нещата с тази татуировка, защото от една страна се притеснявам, че е точно тази страна, където ми е проблемната ръка. Тук кинезитерапевтите ми говорят, че най-вероятно имам някакъв проблем още тук отгоре във врата. Точно пък тук трябва да ме татуират. Малко ми е притеснено. Отделно от всичко това аз не си спомням болката. Имам, да, ето 3 пъти правили сами татуировки, но наистина, ако сега ме питате, бих ви казала, че изобщо не боли. Не знам дали го казвам, защото аз не си спомням колко боли. Не знам дали го казвам така, защото моите татуировки са били супер малки и не е имало време много да ме заболи. Не знам. Или просто ще отходя на микропигментация и там със същата машинка, макар че е нещо различно и не е толкова надълбоко, но ми правят подобна процедура нерядко.
Не знам каква е причината, не ме е страх от татуировки, не ме е страх, по принцип имам огромен страх от игли, от кръв, от какво ли не. Това е нещо, от което аз нямам страх и не знам защо. Но да видим, ако изобщо успея да свържа с жената, защото много искам да отида при нея. Тя е художничка и рисува, нали, съответно и по тела, и картини, и чаши и така нататък. Надявам се да ми свърши работа и изобщо да успея да я намеря. Ако не успея, сме в търсене на татуист. Оставяйте отдолу коментари за добри татуисти. Моля ви, нека да бъде ако може да е жена, а ако не, то поне да е в някаква атмосфера и обстановка, в която хората да се чувстват по-скоро в фризьорски салон, отколкото в някакво страшно, по мое мнение, ако мога така да го опиша, тато студио, в което мен да ме страх да вляза, камо ли да стоя там и да се татуирам часове и дни наред. Не знам защо съм толкова резервирана, имам си някакъв проблем с това, просто когато не ми е приятно хората, които са също мен и място, на което се намирам, и те не ми вдъхват доверие от към, извинявам се предварително към всички в тази сфера работещи, не ви слагам под общ знаменател, но при някои хора просто нещата изглеждат нечисти, нехигиенични, самите хора изглеждат много странно. Първата татуировка, която ми правиха, татуиста беше на 4 литра бира, точно и заради това се получи такава. Така че да видим какво ще стане. Но ако имате идеи, оставайте ми отдолу. А сега е време да сложим край и на днешното видео, за да избегнем това да стане час и половина, както всяко друго мое видео. Аз ще започна да снимам следващ влог, още сега или след малко, защото имам някои интересни неща, които вече съм снимала и не е имало къде да наместя, разни рецепти, както гледахте и в този влог, и някакви други такива неща от ежедневието, които искам да споделям с вас. Надявам се, че моят влог ви е бил интересен и дори мога да кажа полезен. Надявам се да сте си взели нещо от мен и да сте се разнообразили малко вас, деня си, времето си и да сме си прекарали хубаво заедно. За мен беше чест и удоволствие, че отново решихте да прекарате част от неделята си с мен. Благодаря ви за отделеното време и внимание и дерзайте!